Еми, няма, вече стана повече час, брат ми. Трябва полека-лека да таковаш. То иначе безкрайно ще седи. Ето. Ще го пълна с дясната. Докато мръдне. Устите, много ги болява в устите. Тебе те да сложат на тая кука, предполагам как ще те боли. Боре, боре, айде, няма на етап тука. Нали за това си дошъл? Спря. Спря ли? Стана ли котва? Не може да мърдеш, нали? Така почваш да въртиш. Абсолютно точно така, браво. Ако беше ударал на твоята върлица, тя е разтеглива местна, такъв ластик щеше да е. Те не. Ама това е уморя пак повече. Пак не ги хареса. Пак върна ли? Туп. Удара прави. Туп, туп, туп. Да. И като прави туп, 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 туп и отпуска малко, да му боли. Как да му повярвам на Невзат, като каза как ще я варите час и половина, ние за 10 минути ги варим? Как са варите ни за 10 минути, кажа? Не, тяхните такъмите са така, брат ми, въжете. Те се опуват така. Те за нали, промишлен риболов правят. Искат да фащат повече риба, да продават. Да. Ти си дошъл тук задоволствие, трофея, де ти се казва нали, за кеф. Те искат бързо да варят и после пак да фанат други, да продават. Благодаря на морението, че са добре. Да, даде, нали, и море, че беше някоя вълна. Пляскане тук. И като я заболи, туп-туп-туп надолу веднага. Така е става. На всяко изтигляне, един метър. Метод, и така 100 пъти трябва. Що да не. Даже не е 1 метър, ти 3 пъти въртиш, това са по 10 санта, 30 санта обратно. Аз служих на втора скорост в посоката. Да убира по-бързо. По-бързо, ти 3 пъти въртиш само. Ни повече не мога. Видя ли? Това са 20 санта, брат ми. Два пъти въртиш ли? Това прибира, предполагам, 20 санта вълтно. Мъчи много такова излишно, бе. Разкъщате. Обаче тук ще сложи бибитка. Сега, че вече свършваш. Ще кажеш бип. Чули? Бип. Въртей, въртей! Издъшвай, въртей! Сериозен фитнес, иска това нещо. Нали? Няма майта биско физическо за това. 20 лица и опори сутрин не става. И той иска китка. Да, и китки блонта.